Добре дошли в сесия втора. Следващите две сесии ще са доста трудни. Всъщност, много се молих и мислих и се надявам да минем през тях без да плачем. И се надявам да чуете Божието сърце в начина по който споделям тези сесии. Имах трудности с това послание, особено докато писах историята на Афабел. Бях проповядвал Цяла неделя. Мисля, че имах 3-4 служби. Бях на източния бряг и се връщах с самолет в Колорадо и пишех онази част за хората, които отиват в пустинната земя Лоун, което е преобраз на Ада. Това така ме разтърси, че когато се прибрах в полунощ, буквално не можах да заспя. Обикновено след цял ден проповеди и пътуване заспивам за 15 секунди. Буквално лежах часове наред, ужасен от факта, че има хора, които ще прекарат вечността на място много по-лошо от земята Лоун. И според Исус там ще отиде мнозинството, а не мълцинството. Искам да ви покажа думите на Исус. Влезте през тясната порта, защото портата към Ада е широка и пътят, който води до там, е лесен. И мнозина. Гръцката дума означава буквално мнозинството, повечето. Мнозина минават по него, а портата към живота е тясна, и пътят, който води към него е труден и мълчи на са нези, които ги намират. Лежах си в леглото и буквално не можех да заспя, макар да бях изтощен и си спомних как бях в Южна Африка и проповядвах в един затвор. Помолихме да проповядвам строго охраняван затвор, където всички изтърпяваха до животна присъда. Помня как влязох на това място и пълната безнадежност там. Дори не мога да опиша лицата на мъжете. На лицата им просто се четеше безнадежност. Имаше мълци на спасени, това е друга история, но тези мъже знаеха, че никога няма да излязат. Влязох в спалните помещения. На стената висяха кондоми. Имаше легла и на такова разстояние едно от друго. И си помислих, че тези хора няма да излязат оттам. там. Но после се замислих, че тези мъже си казват, един ден ще умра и ще изляза от тук. Фада, не можеш да си помислиш това. Той е вечен, безкраен. Исус често говореше за ада, и не смяташе, че това показва липса на състрадание. Той всъщност говореше за Ада повече, отколкото за небето. Сещам се за Джеймс Райл, един от великите пастори в Англия от 19 век. Чуйте какво казва. Ако искате, смятайте за проява на лош вкус, че говоря за Ада. Наречете любов това, че говорим приятни неща за успокоение на хората с постоянната приспивна песен за мира. Дано бъде избавен от такава любов. За мен любовта е да предупреждаваш хората ясно за опасността и да заявяваш пълното Божие Слово. Ако никога не говоря за ада, ще смятам, че съм премълчал нещо полезно и трябва да бъда считан за съучастник на дявола. Това е реално място, не метафорично. В Библията Адът има няколко имена. Шеол, това е Старозаветното му име. В Новия Завет са Хадес, гробът, Геена и Огнено езеро. Искам да ви прочета история, разказана от Исус и то цялата. Да минем през нея. В Евангелие от Лука Исус казва, имаше някой си богаташ, който се обличаше в пурпур и висон, и всеки ден се веселеше бляскаво. Да спрем за миг. Исус никога не разказва притчи за някой си човек. Тоест, това не е притча. Това е истинска история и ще ви го докажа с следващите стихове. Имаше и един сиромах на име Лазар. Исус никога не говори с имена в притчи покрит с трупеи, когато слагаха да лежи пред портата му. Сега нека се върнем назад. Имаме просек, покрит с трупеи, сложен да лежи пред портата на богаташ. Богаташът се обличаше в пурпур. В онези дни, ако носиш пурпур, значи си много богат. Исус казва, че не богатството му беше проблемът. Исус служеше и на най-богатия човек от общността, Захей. Каза му, ще дойда в дома ти да вечерям. Проблемът не е, че човекът е богат. Проблемът е, че всеки ден пред портата му лежи просек, а той го пренебрегва. Това е проблемът ви. Покрит са трупеи, когато слагаха да лежи пред портата му, като желаеше да се нахрани от рухите, които падаха от трапезата на богаташа, и кучетата идваха и лежаха раните му. Умря си ромахът и ангелите го занесоха в Авраамовото лоно. Знаете ли, почти във всички разкази за вярващи, които са починали сред близките си, се споменава, че ги съпровождат ангели. Майката на една близка приятелка почина, тя беше във Флорида, а майка й беше налегло. Наистина, в лоша форма. Майката лежала с поглед в перен в стената и изведнъж дошла на себе си и казала, «Виж тези двама мъже!» И това е съпругата на известна рок-звезда, Жената попитала: Мамо, какви мъже? Тези красавци, които идват право към нас. И си отишла. Синът на друг велик Божий служител сподели с мен, че когато баща му си отивал, в стаята му се явили двама ангели от висок ранг. Същото се случило с просека. Ангелите го занесоха в Аврамовото лоно. Умря и богаташът и беше погребан. Не забравяйте, че богаташът е евреин и аз ще ви го покажа. Според еврейската традиция, осигуряването на нормално погребение на някого е един вид почет. С други думи, живял си пощено и те изпращаме с почет. Богаташът получава почетно погребение. Лазар не. Да четем нататък. И в Ада, като беше на мъки, става дума за богаташа. Обърнете внимание на думата мъки. Не мъка, а мъки. В други преводи се казва силни болки, агония или страдание. Искам да разберете следното. Замислете се за думата страдание. И в Ада, Хадес, повдигна очи, видя отдалеч Авраам и Лазар в неговото лоно. Авраамовото лоно е мястото на старозаветните свети. Те отиват там, и очакват Исус да дойде и да бъде безгрешното агне, което да ги поведе нататък. Помните ли, когато Исус беше възкресен? Помните ли гробовете? Хората излизаха от гробовете и се явяваха на други хора, защото още не бяха отишли при отец. Той още не беше положил кръвта си на умилосивилището. Затова нямаше къде да отидат. Затова един вид изчакваха, докато той залез кръвта си умилосивилището. И той извика, казвайки, отче Аврааме, Вече знаем, че става дума за Евреин. Щом нарича Авраам отец, нали? Ако беше филистимец или от друга нация, нямаше да каже отче Аврааме. Отче Аврааме, смели се над мен и изпрати Лазар да натопи края на пръста си във вода и да разхлади езика ми, защото съм на мъки в този пламък. Тук се казва много. Казах ви, че адът е реален. Всъщност Исус казва така: И тялото и душата биват унищожени в Ада. Хората в Ада са човешки същества. Все още разсъждават. Имат емоции. Имат воля. Имат физически черти. Виждате, че той говори за пръст, говори за език. Те имат сетива. Човекът вижда отец Авраам. Чува гласа му, усеща болка, буквално иска да охладят езика му. Имам приятел, бизнесмен от Калифорния, който прекарал 23 минути в Ада. Исус го завел там, написа и книга. Добра книга е. Успях да прочета само две глави и се сринах с думите. Стига ми толкова. Той буквално казва, първото нещо, което забелязах в Ада, освен ужаса, беше жаждата. Исках да пия, но нямах насита. Казва още, пада все едно, няма въздух. Дишах така. Понеже е много горещо и миризмата е ужасна. Но Авраам каза, Синко, спомни си, че ти си получил своите блага при живе, така както Лазар, злините. А сега той тук се отешава, а ти се мъчиш. Виждате ли? Мъчиш. Видяхме тази дума три пъти, нали? Продължаваме. И освен всичко това, и тук следва така наречения да божествен страдателен залог. Това е начин да се покаже Божията намеса без да се назовава името му. И освен всичко това между нас и вас е утвърдена голяма бездна. Тоест, Бог е създал бездна. Ще обясня след малко. Така че онези, които биха искали да минат от тук към вас, да не могат нито пък от там да преминат към нас. А той каза, като е така, моля ти се, отче, да го пратиш в бащиния ми дом, защото имам петима братя, за да им засвидетелства, да не би да дойдат и те в това място на мъчение. Да спрем до тук. Искам да забележите, че природата на този човек не беше променена. Той моли Авраам да изпрати Лазар да си намокри пръста и да охлади езика му. Възприема Лазар като слуга, Моли Авраам да изпрати Лазар при семейството му. Това е нещо, което хората не разбират. Тъмнината в живота на хората, които нямат Спасителната благодат на Исус, продължава и в Ада. Ако сте наркоман, това ще продължи и в Ада, но без облегчение. Наркоманите на Земята получават облегчение намират дрога. Пияницата намира облегчение на земята. То се нарича вино или бутилка уиски, Джак Даниелс. Но в ада няма облегчение за наркомана. Сетивата ти са засилени и стигаш до крайно ниво на зависимост. Това е едно от мъченията. И така природата на този човек не се е променила. Той моли за милост. Явно тези хора така и не проумяват, че никога няма да се оттърват. Те явно се надяват. Надяват се, че има начин за бягство. А забележете, че Аврам каза, приживе, напомни му за живота му. Този човек моли Лазар да бъде изпратен в дома на баща му. Тоест, е. Фада има памет. Мисля, че това е едно от най-големите мъчения. Мисля, че хората ще помнят как някой е споделил благовесието с тях. Как вечността в сърцата им е търсила Бога, но те са отказали да попитат, защото не са искали да служат на Бога, ако има такъв. Сменли сте? Продължаваме. Но Авраам каза: Имат Моисей и пророците, нека слушат тях. Продължаваме. А той каза: Не оча време, но ако отиде при тях някой от мъртвите, ще се покаят. Тогава той му каза: Ако не слушат Моисей и пророците, той и от мъртвите да възкръсне някой, пак няма да се убедят. Тук Авраам предава една мощна истина. Божието Слово влага вяра в сърцата ни. Свръхестествените преживявания помагат, но не те вдъхват вяра в сърцата на хората. Авраам го насочи към Словото. Божието Слово. Чували ли сте пословицата «Нещастието не идва само»? Фада не е така. Защо богаташът помоли Авраам да изпрати Лазар при братята му? Бихте си помислили, че ако в Ада има компания, той би поискал братята му да са там? В Ада няма компания. Всички, които са били там и с които съм разговарял, казват, че там е пълна самота. Говорите ли друг език, освен английски? Искате ли още от вдъхновените получения на Джон и Лиза Бивиер? Посетете cloudlibrary.org Сайт за безплатно видео и сваляне на материали. Изберете език, Изберете материалите от богатата библиотека, електронни книги, видеопослания, аудиокниги и получения, телевизионни предавания, библии и още много. Научете повече, посетете www.loudlibrary.org Преди години с седяхме в гостната ни с един познат пастор на голяма църква. Той беше добър човек, но не беше споделял историята си с нас до онази вечер. Каза ни, знаете ли, баща ми и майка ми ме отгледаха в църквата, но аз ходих на службите без да имам истински взаимоотношения с Исус Христос. Те живеят на тропиците. Един ден с брат ми си играехме. Беше по време на дъждовния сезон и двамата паднахме в яма, наполовина пълна с вода. Беше дълбока яма на един строеж. Брат ми можеше да плува, а аз не. Не можех да изляза. Брат ми успя да се измъкне и стича за помощ. Бях мъртъв 30 минути. Когато напуснах тялото си, тръгнах надолу с огромна скорост. Сега от хората, които са били в Ада, аз говоря само за мои лични познати, защото не искам да слушам свидетелството на непознати. Първо искам да познавам живота им. Животът на този човек беше стабилен. Той ми каза, Джон, аз падах надолу и ускорението нарастваше бързо. Тъмнината сякаш ставаше все по-голяма. Ако бях направил така с ръката си, нямаше да я видя. Беше толкова тъмно, че все едно бях облечен в мрак. Колкото по-надолу отивах, толкова по-голям страх изпитвах. Мислех, че нямаше как да изпитам по-голям страх, докато не паднах още малко. После започнах да чувам писъци. Джон и Лиза знаете, че има зловещи писъци, но има и викове, които смразяват кръвта. Такива викове чувах. Стигнах до входа с едно същество с люспи. Библията казва в Исаия, Шеол отдолу се раздвижи заради теб. Това същество ме сграбчи и започна да ме дърпа навътре. После каза, един глас проговори, пусни го, а съществото отвърна, не, той е мой. А гласът каза, пусни го, той е мой. Излязох. Все още се намирах извън тялото си и гледах как парамедиците се борят за живота ми. Изведнъж влязох в тялото и отхапах пръста на човека. Той каза, Джон, това е реално място. Има съвсем реален ад, който да избягваме и реално небе, което да спечелим. Ще кажете ли амин? Това е само временно място за престой. Трябва да разберете, че това не е постоянният ад. Библията казва така в Откровение глава 20. Искам да погледнете следното. Казва се и видях един голям бял престол. Големият бял престол в Библията винаги касае съда над невярващия. Човека, който е отказал да предаде живота си на Исус. И видях един голям бял престол и седящия на него, от чието лице побягнаха земята и небето. И не се намери място за тях. Видях и мъртвите, големи и малки, да стоят пред престола. И се разгънаха книги, и се разгъна и друга книга, която е книгата на живота. И мъртвите бяха съдени според написаното в книгите, според делата им. И морето предаде мъртвите, които бяха в него. И смъртта и ядът предадоха мъртвите, които бяха в тях, и те бяха съдени, всеки според делата си и смъртта и адът бяха хвърлени в огненото езеро. Това е втората смърт. Втората смърт е постоянното вечно огнено езеро. Слиза имаме един друг приятел. Четвърто поколение е Божи служител. Пра-пра-бабата живеела в Гърция и била спасена в дом, където се покланяли на идоли. В килера си тя получила видение за Голгота, защото търсела, искала да знае кой е истинският Бог. И там, в килера, преди да види Голгота, видяла океан от хора. Те пищели в мъки и проклинали Бога. Казала, че видяла една ръка да я бута към голяма пропаст. И чула един глас да казва: Тук ти е мястото. Тук ти е мястото. Изведнъж чула най-прекрасния глас. И видяла Исус на кръста, кръвта му капела и той казал, но аз направих това за теб. Тя била спасена, тя буквално била избавена по славен начин от ръцете на семейството си, което искало да я убие след като станала християнка. Това е в книгата. Втората смърт е нещо много сериозно. Някои хора погрешно получават, че един ден ще дойде края ти, но аз имам новини. Тя няма край. Откровение 2010 казва, и ще бъдат мъчени денем и нощем в цялата вечност. Погледнете следващия стих. Матей 25 глава. И тези ще отидат в вечно наказание, а праведните в вечен живот. Вечно. Помнете, Бог е от века до века. Сам Исус говори за вечно наказание. И в Марк 9:48 Исус казва, където червеят им не умира и огънят не угасва. Ако червият не умира, значи има плът за ядене. Това ми разказа една позната, която е била в Ада. Тя ме погледна и каза, Джон наложи се да спя на светната лампа. И това е вярваща. Разказа ми, че Исус я завел и показал Ада. След това преживяване, два месеца спах на светнати лампи, каза тя. Ужасяващото беше, че плътта на хората буквално беше изгаряна. Но после сякаш се възстановяваше и червеите продължаваха да я ядат, и самата плът беше в дубки. Това е реално място. Сега има нещо, което не бива да забравяте. Бог не направи Ада за хората. Трябва да обясним това. Нещата, които ви прочетох, огненото езеро и Ада, Хадес, не бяха създадени за човечеството. Вижте какво казва Исус. Идете си от мен, вие проклети, във вечния огън, приготвен за дявола и за неговите ангели. Адът, огненото езеро, беше приготвен за дявола. Защо? Защото в началото той беше помазан Херовим, но в него се намери грях. Не е имало изкусител. Той буквално се разбунтува срещу Бога, докато нямаше изкусител. И Бог създаде ада за него и падналите ангели. Библията казва, че около една трета от ангелите са паднали, за това беше създаден адът. Но когато Бог създаде човека и го постави на земята, змията измами Ева и Адам не се покори на Бога. Те се предадоха в ръцете на безмилостния управник на име Луцифер. И понеже Бог даде земята на човека, който тогава принадлежеше на Бога, но когато човекът не се покори на Бога, се предаде на Луцифер. Затова Сатана е наречен Богът на света. Затова се нарича Принц на мрака. И така, Исус дойде. Това е Бог. Бог даде земята на човека. Той каза, не мога да сляза на земята като Бог и да ги избавя, защото така нарушавам думите си. И вече няма да съм Бог, защото Бог никога не показва думата си, нали? Разбирате ли? Знам, че говоря по-човешки, но така стоят нещата. И така, Бог казва, имам план, ще дойде човек, който е 100% Бог и 100% човек. Човек предаде човека на Сатана и пак човек ще осигури начин за спасение. Смен ли сте? Затова Исус казва: Идете по целия свят и проповядвайте благата вест на всички създания. Вярно е, че постоянно чувате: Чакай малко, чакай. А какво ще стане с хората, които никога не са чули благата вест? Да ви кажа, ходя в доста държави. Няма да повярвате колко видения получават хората за Исус, особено в Близкия изток и Малайзия, в някои мисулмански държави, защото те търсят кой е истинският Бог. И Бог се изявява. Знанието за Бога е поставено в тях, за това нямат извинение, казва Библията. Това е просто извинение, за да се избегне предаването на живота на Исус. Това знание е вложено във всяко човешко същество, вечността е вложена във всеки човек. Плашиш ме? Може да каже някой. Нека ви покажа един цитат върху който почти не съм чувал проповеди. Юда 22 и 23. Към едни, които са в съмнение, бъдете милостиви. Други спасявайте, като ги изтръгвате от огъня. Една вечер слиза вечеряхме с известен рок-музикант и жена му, този човек беше спасен през 1992 година. Беше една от най-големите рок-звезди през 70-те и 80-те години. И помня, че вечерята продължи 3 часа. Той ме погледна и ми каза, знаеш ли, Джон, мен не ме спаси Божията любов. Каза ми, не ме разбирай погрешно. Откакто стана християнин, обичам Бога, много обичам Исус, но не Божията любов ме спаси. Тя не стигна до мен. Спаси ме страхът от Бога. Прибрах се от едно шоу. Лежах си в леглото и изведнъж осъзнах, че съм тръгнал към ада за винаги. Започнах да търся и така се спасих. Помните ли какво ви казах за дрогата? Тя вложи в мен здравословен страх. Това е добър страх. Възможно ли е именно за това Исус да проповядва за ада? Защото искаше хората да изпитват този полезен страх. Не искаше да са невежи. Знаете ли, една от най-известните проповеди в историята на страната е тази на Джонатан Едуард, грешници в ръцете на разгневения Бог. Той е изнесал тази проповед на 8 юли 1741 г. в Енфил, Кънектикът, като просто я е прочел. Написал е посланието и просто го е прочел. И когато стигна до думите «О, грешнико, замисли се за страшната опасност, в която се намираш», понеже току-що бил описал Ада, Хората започнали да викат и плачат в покаяние пред Бога. Той така и не завършил проповедта. Започнал да прави копия и ги разпратил навсякъде. Хората започнали да ги четат и казват, че това е една от причините за първото велико съживление в Америка. Ако погледнете Бога, Той знае, че има добър страх. И за това Бог позволява Той да продължи през цялата вечност. Ще ви прочета нещо шокиращо. Написал съм го тук. Погледнете Исайя 66. Новото ми небе и земя. Искам да разберете, че Бог говори за ново небе и земя, нали? Това става, когато пречисти земята с огън. Той буквално ще премести Божия град на земята. И ще има не само възкръснали тела, като Христовото, но и физически тела. Това е в книгата. Можете да го прочетете. Но нека ви кажа следното. Първоначалният Божий план нямаше да се провали заради Адам и Ева. Той създаде Адам и Ева да живеят за Вярвам, че ще има хора, които ще живеят винаги, както ще ще да стане с Адам и Ева, но ще имаме прославени тела. Телата ни ще са като Исусовото. Как се съчетава двете неща? Много просто. Как общуваше Исус с учениците? И яде с тях три пъти. Изчезваше. Носеше се във въздуха. Общуваше с тях. Нали? И така, Бог говори за новото небе и земята тук ще остане. Цялото човечество ще идва да ми се покланя всяка седмица и всеки месец в града, който е с размери 2500 км на 2500 км. И когато излязат, ще виждат мъртвите тела на онези, които са възстанали против мен. Защото червиите, които ги ядат, никога няма да умрат и огънят, който ги изгаря, никога няма да угасне. Всички, които минават покрай тях, ще ги гледат с голям ужас. Може ли това да е Божията милост? Знаете, че Луцифер съгреши без изкусител, затова Бог казва в моята милост, ще запазя това като полезен страх в хората на земята, за да може, като видят с ужас последиците от непокорството, да се предпазят, да не се разбунтуват отново срещу Бога. Нека ви кажа нещо. Мисля, че ако проповядваме повече по тази тема, ще имаме по-сериозна и целенасочена църква. Наблюдавам ви сега, вие гледате това видео или седите от среща, изпълнени сте с страх, боите се, треперите. Това е здравословен страх. Нека ви кажа нещо. Бог не ви е ядосан. Той ви обича достатъчно, за да умре за вас, за да не се наложи да се озовете в ужасното място, наречено Ад. Казвате ми, Джон, как да избегна това осъждение, съдния ден, за който говориш, като отдадете живота си изцяло и напълно на господството на Исус Христос? Като казвам да дадете живота си на Исус, имам предвид да кажете, Исус е, аз съм Твой. Животът ми е Твой. Тогава направеното от Него на Голгота, кръвта, която проля се приписва на вас. И когато се отвори книгата за всички провали в живота ви, Исус казва, но Отче, моята кръв покрива всичко това. Получавате прошка и сте Божие дете и прекарвате вечността с Него. Той не само ви е простил, но и е предвидил да ви даде своята собствена природа, за да не сте вече роби на греха. Ако кажете, Джон, аз никога не съм предавал живота си на Господството на Исус, искам да се помоля сега с вас да го направите. Искам да сведете глави и да повторите с мен. Господи на небето, прости ми, че живях по моя начин, отделено от теб, моя създател. Но днес предавам духа, душата и тялото си всичко, което съм и което имам, на Теб, Исусе. Благодаря Ти, Исусе, че стана Мой Господ, Господар и Спасител. Благодаря, че ме избави от силите на тъмнината и ме въведе в Твоето царство. Аз съм Твоето дете, сега имам Твоята природа и ми е простено и ще прекарам вечността с Теб в името на Исус. Амин. Амин. Да благодарим на Бога за стореното. Ще се видим в следващата сесия. Това е отрезвяваща сесия, но е добра. Понякога трудните неща са добре за нас. Като се замислите, адът не е създаден за хората. Според Матей, глава 25, стих 41, той е създаден за дявола и неговите ангели. Дяволът води хората към ада. Исус дойде и умря, за да не бъде изгубен нито един човек, нито един да не прекара вечността в пламъци, които изгарят плътта му, изчерви, които го изяждат. Искам да се замислите, кое е най-лошият сценарий за Земята. За няколко минути помислете за най-дълбокия, най-тъмния затвор или тъмница. Адът е много по-зле от това. Какво говори това за сферата ни на влияние? Не приемайте за даденост изгубените хора около вас. Разгорете в сърцето им пламък да искат да чуят благата вест, че Спасителят им е дошъл да ги спаси, а не да ги осъди, нито да ги изпрати на това място. Нашият Създател дойде да ни спаси от онова, на което сами се осъждаме. Не приемайте ада за даденост. Това е важно за нас и хората, върху които можем да въздействаме.